О, да, о, да, о, да, о, да, о, да, о, да, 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 о, да. Било какво било, края на работното време е дошло. Караме да кажа било какво било, караме да кажа си пи по едно. Запомни ме с добро, било какво било. Покания почерпия едно по едно, харабия в хартия, кажи що е то. Целуния, защото било какво било. Тук е така, дай му не го мъчи, дай му сега. Съмва се бързо, не стига нощта, искам я пак и на сутринта. Тук е така, спрете земята, искам да сляза, да ме няма няколко часа. Маска сваляй, каска давай, влизам в джаза, не ме занимава. Тук е така, ние сме момчетата с лудата глава, караме да правя някакви лудите неща, караме да кажа било какво било.